Здравейте, приятели! Отново сте с предаването Пътят на ТВ1. Аз съм Мария Дамянова. Днес в предаването ни гостуват двама мои приятели, за които с изненада разбрах, че са работили по общ проект и от съвместните им усилия на българския книжен пазар ще се появи, надявам се, пълната поредица от историите на доктор Долитъл, написани от Хю Лофтинг. В студиото са Гергана Димитрова и Стефан Радев. Кои са те? Гергана Димитрова завършва право и финансов менеджмент. Дълги години работи като журналист в печатни медии, пиар и редактор в издателства. Интересите ѝ се простират в различни области. Четенето обаче си остава най-голямата ѝ страст. През 2016 година създава издателство Лист. Стефан Радев завършва френска езикова гимназия в родния Пловдив и продължава обучението си в Софийския университет Свети Климент Охридски. Пише стихове и разкази, има публикации в печатни медии, редица награди от литературни конкурси. През 2013 година става носител на специалната награда за превод на Боб Дилан, организирана от фондация Елизабет Костова. Здравейте! Здравей! Здрасти! От мен толкова за представянето. Аз искам да прибавя още нещо. Ето за Стефан. Това ще питам сега, да прибавите още нещо, да, към ами тези той кратки... Има още една награда за превод за наша книга. Това е на един роман на Уолт Уитман, който беше открит преди няколко години и който издадохме. И той взе наградата на Съюза на преводачите. Така че това е наистина сериозно признание. Аз ако трябваше да изреда всичките награди на... Но все пак ние говорим за неговия превод и... Да, добре. Но, да си довърши изречението, ще помоля да допълните тези кратки визитки, които аз направих за вас. И да разкажете нещо повече за себе си. Гергана, при теб нещата са малко объркани. Право, финанси, после издателство. Как така се случва? Как се събират в едно... Правото, финансовите познания, които имаш и сега издателството. Ами аз явно работя хобито си, тъй като, както стана ясно, четенето е най-голямата ми страст. Освен всички други интереси, които имам в изкуството изобщо. Но правото и икономиката всъщност много помагат изобщо за работата ми. Независимо къде съм работила, дали в журналистиката или в... издаването. Абсолютно за всяка дейност е нужно познание на законите, въобще на договорите и така нататък. Наистина много помага за работата. И съответно икономиката наистина е много важна също за почти всеки вид дейност. И въпреки, че на пръв поглед изглеждат несъвместими, всъщност много добре се съчетават. Особено за този вид работа. А в крайна сметка аз се занимавам с прекалено много неща в това издателство. Издаването в България е доста труден процес, в който участват много малко хора и за това трябва да можеш много неща, трябва да знаеш много неща. Сама ли си водиш счетоводството на издателството? Но често ми се налага да правя финансови обосновки, така че... Да. Част от, горе, и долу, от тези неща. Част от работата се върши. Да. Освен, че четеш, пишеш ли, изкушена ли си? Имам предвид не журналистически материали, имам предвид поезия, да речем, разкази, проза някакъв. Не. Аз само все пак смятам, че човек трябва да прави това, в което е най-добър. Добре. Стефане, аз знам как си се открил с поезията, обаче за нашите читатели, надявам се и читатели ваши да станат, за нашите зрители ще бъде интересно как ти попадна на полето на поезията. Кога започна да пишеш поезия? После ще питам и за преводите, кога посегна към тях. Първо държа да кажа, че аз съм икономист. Ти няколко пъти учи в Софийския университет, сега знам, че учиш и право. И право. Така. С което държа да изясним за зрителите, че икономиката, правото и литературата
А при вас двамата са ръка за ръка. Много съвместими и може би помагащи си дисциплини. Така че нека започнем от... Добре, изяснихме този момент. Добре. Философско ниво. Не, наистина намирам, че правенето на различни неща, чисто житейски, професионално и в сферата на нещата, които човек харесва, е по-скоро благодатно и всяка сфера подпомага останалите. Естествено, ако човек не се разхвърля твърде много. Ако се занимавахме сега с медицина и архитектура... Сега ме караш да те питам как икономиката помага на поезията. Тази сфера как се събира с другата сфера? Икономиката е наука, която се занимава с познанието върху опознаването на света и обществото, на подбудите, които карат хората да имат едно или друго стопанско поведение. И това е немалка част от човешката душевност. И когато им писне от икономика, сядат и започват да творят поезия. Или... Поезията... Кога посягаш към поезията? Това е сериозният ми въпрос. Скоро си дадох сметка, че заниманията с поезия са, и въобще с литература са един от най-големите, поне за мен, луксове на живота. Това е едно много луксозно занимание, което иска време, отдаване и възможност да се фокусираш върху него без да мислиш за други битови неща, които те притесняват. Поради което смятам, че това, че имам други занимания професионални, които ми позволяват да имам едно време, в което спокойно, без да мисля за битието си, мога да седна и да се занимавам с поезия, е доста важно, благодатно, да. и необходимо. Може и да бъркам, но подозирам, че ако живота ми се беше развил по друг начин и се занимавах основно с литература, било с поезия, с преводи, може би щеше да ми се налага да правя повече компромиси. Смятам, че компромисите в литературата не водят до нищо добро. Какво лекуваш със стиховете си? Или с разказите, или с преводите? Усещането, те ми дават усещането за принос. За това, че създавам нещо хубаво, приносно, поне с преводите си, защото това са големи произведения на... произведения, доказали се като приносни в световната литература. По отношение на поезията, това е абсолютно лично удоволствие. А какво те провокира да посегнеш към преводите? Това, според моето разбиране, е доста трудоемко. Изисква много време, изисква много внимание, изисква изключително уважение към един и другия език, който ползваш. И ми е много интересно да разбера какво кара един човек да посегне към което и да е произведение. А по отношение на въпроса за преводите, как посягам, на първо място е много трудно за човек, който се опитва да създава авторски текстове, да се отвори към други авторски текстове. Винаги има едно съревнование, една преценка и оценка на текста. Сега това по-добре ли е написано, отколкото аз бих могъл да го напиша и така нататък. И дори когато говорим за големи автори, защото в крайна сметка всички книги са в библиотеката и всички автори стоят на всички книги стоят на лавиците и всеки читател може да избере по едно и също време измежду Омир или Хю Лофтинг или Стефан Радев. Човек винаги или поне в моят случай, представя някак си, всеки автор,
представя себе си някъде в този процес, някъде в това битуване на литературата като едно голямо цяло и търси своето участие в нея. И за това е много трудно за един човек, който създава свои текстове, да се отвори, да започне да превежда, да приеме чуждите текстове като свои, защото в превода това е задължително. Сякаш ти го казваш, сякаш ти го пишеш, когато го превеждаш. И си съавтор. Да. А ти кога прескочи тази бариера? Не знам, честно казано, стана случайно, може би, опитвайки се да доведа неща от други езици до приятели по някакъв по-добър начин, т.е. такъв, който да не е буквален превод, да звучи малко по-добре с поезия най-вече. И така стана някакси органично. Да. Аз, Гергана, кога се срещнахте с Стефан? Кога решихте, че може да работите заедно, че може да правите нещо заедно? Аз сега се замислих, кога точно реших, че искам да му предложа превод. Знам, че той има интереси към превода. Знае го отпреди. Ние се познаваме доста преди да реално да съществува Лист. Но когато взех правата за една детска поредица, реших, че може да опитаме с тая детска поредица. И аз смятам, че поетите, и това според мен е много важно, имат по-различно отношение към езика. И това е важно за детските книги, защото там се изисква малко по-поетично отношение към текста. И особено, примерно в тази книга, която сега излезе, е много, много важно да усещаш съдържанието в думите, смисъла в тези думи, тъй като всички имена на места, герои и така нататък означават определени неща. Тоест, изисква се по-специално отношение към пренасенето на този смисъл на български. И аз смятам, че поет много, много по-добре се справя с това пренасяне на смисъла. Може да вложи повече, да го направи по-разбираемо на български и по-българско някак си. Mm-hmm. Което в крайна сметка е ценността на всеки превод. Да. А как решихте точно доктор Дулитъл? Как посегнахте към тези текстове? Доктор Дулитъл ми е една от детските книги. Аз имам специално отношение към детската литература изобщо. И затова и на Лист детският каталог е много специфичен. Много по-различен от на всяко друго издателство. Много по-специфичен дори от всяко детско издателство, което се занимава само с детска литература. Тъй като имам една поредица, която е само с книги, които са писани от много големи писатели за възрастни и които имат един-два текста за деца. Тая поредица е абсолютно уникална за целия свят. Не случайно използвам тая прекалено често експлоатирана дума, тъй като тя тук е точно на мястото си. Няма друга такава поредица изобщо. Знам го, защото всяка от тези 27 книги, които са излизали в нея, съм я откривала лично. Част от тях са и непопулярни. И вътре са Джойс, Вирджиния Улф, Мери Шели, Къмингс и така нататък. Имена, които познаваме като поети и писатели, към които така посягаме с боязън, когато става въпрос за текстове за възрастни. Но ето, че за деца се оказват много, много приятни за четене, далеч не трудни. И освен това, изграждат едно отношение към литературата, което нищо друго не може да даде. Не може да даде нито един от писателите, които ние познаваме като писатели за деца. И въпреки всичко, големите писатели за деца, които пишат специално за деца, случай е малко по-различен от това, което разказвах до сега. Има големи имена, които са твърде важни в развитието на едно дете. Текстовете са им така
основата, върху която се гради развитието в, на едно дете, когато възприема света, отношенията с хората и много други важни неща, които могат да дойдат с разговори с възрастни или с същества на същата възраст. Но четенето дава много по-различен поглед, много по-широк и тези важни писатели за деца дават точно това, което за съжаление малко родители осъзнават и не си дават сметка, че художествената литература разширява света толкова много за техните деца, че те могат да тръгнат във всяка една посока. И това е една възможност, която е много важно да им дадат. Хю Лофтинг е от тези писатели, както Астрид Линдгрен и така нататък. Знаем тези големи имена в литературата. И въпреки, че е минало много време от първото издаване на тая книга, тя продължава да е това, тая важна основа, която ще даде тласък на всяко дете и днес. Да. Понеже спомена, че родителите трудно осъзнават използването на литературата, на детската литература за развитието на децата, мисля, ще да попитам като родител, ти имаш ли това усещане? Знаеш ли, че твоето, предполагаш ли, защото твоето дете е още много маничко, предполагаш ли, че тази литература ще влияе на твоето дете? Задавам този въпрос, защото днес всички говорим, че малко се чете, че децата не обичат много книжките, че гледат повече филмчета, че са забити в телефона, в таблета и така нататък. Да, като родител, как мислиш? Първо, смятам, че децата са такива, каквито са и родителите. И... Абе, познавам много четящи родители, на които децата нямат отношение към книгата. Сигурно и вие познавате такива. А пък познавам и родители, които нямат време за четене, а децата им четат. Така но че... са много по-малко. Да, и това е вярно. Във всеки случай вярвам, че се създава отношението към литературата и много активно вкъщи работим в тази посока. И съпругата ми и аз се грижим колкото се може повече детето ни да чете. И за това съм, ако не сигурен, но поне се надявам и вярвам, че ще се повлияе и от тази книга. Още повече, че забелязвам, между другото, една тенденция в това хората да четат все повече литература, която е свързана с психология, самопомагане, разбиране на живота, на себе си, на другите, как да общуваме и всички тия неща, които чрез художествената литература, в това число и книгите за деца, много по-лесно, поне по-моему, човек се научава да се ориентира, да общува, да функционира въобще в този свят. Така че, да, вярвам и активно работя за това детето ми да се влияе, включително и от тази книга. Аз се надявам тя да има голям успех. Ще поговорим по-подробно за целия ви проект. Но още малко да върна, понеже стана въпрос за книжния пазар, за изложенията, за търсенето на книги, за родителите. Участвате на изложения с вашите книги, с преводите, така нататък, като издателство, разбира се. Та, на какво е впечатлението? Купуват ли се много книги? Все по-малко. Все по-малко. А издателствата не стават ли все повече? Стават все повече. Аз когато излезна на Витушка и видя книжния пазар, да, имам чувство, че издателствата се увеличават. Да. В съвременния свят се създава едно много измамно усещане, че всичко е възможно. За съжаление, зад създаването на издателство стои прекалено много. Изисква се познаване на не само на книгата като продукт,
не само на литературата изобщо, защото това много често се пренебрегва. Не е достатъчно да знаеш някаква част от литературата. Тоест, ако ти създаваш детско издателство, не е достатъчно да познаеш детската литература. Много е важно да знаеш къде се намира тя изобщо в цялостния контекст. Много други неща. Има един класически стандартен процес, по който се създава една книга. Оказва се, че прекалено малко издателства са наясно как точно става това. Но за да стигнеш от началото на от идеята до крайния продукт, трябва да се мине през един строен процес, ако прескочиш само една брънка от него или размениш местата, това може да доведе до прекалено много грешки в самата книга. Ето те неща най-често не си дават сметка тези, които създават издателства все повече и повече. Да не говорим, че прекалено много детски издателства бяха създадени през последните години, които се опитаха да запълнят с една липса, която съществуваше допреди, може би, 10 години. Допреди 10 години имаше твърде малко детски издателства. Можехме да изброим две, които се занимават само с това. В момента са, може би, сигурно близо 200. 200? Да. Очаквах 20. Не, не. Изключително много са. 200 издателства за вероятно, детски? Вероятно, голяма част от тях са останали само с една книга, която са издали. И повече не са продължили. И ето това показва, че това не е проста работа. И не може да се върши от всеки, който има дете, например, като се оказва една основателна причина за хората да си направят детско издателство. Или много харесвам детски книги, ами дай да почна да ги издавам. И така нататък. И ето стигаме до момента, в който пазар е пренаситен с детски издателства и за родителите се оказва много трудно да се ориентират в цялото това заливане с детски книги. Да. Част от тях наистина няма абсолютно никаква нужда от това да си купиш, да си сложиш в библиотеката, при условие, че ако целта му е да детето ти се научи да си мие зъбите, това вероятно е еднократно използване на една книга, което е за мен е абсолютно неоснователно ти да си я купиш и да я сложиш в библиотеката на детето си. Да. Добре, скъпи приятели, вие сте с предаването Пътят. Наши гости днес са Гергана Димитрова, главен редактор на издателство Лист, и писателят и преводач Стефан Радев. Това, което каза последно, може би е тема за специален разговор, отваря много въпроси. Тези 200 издателства сериозно мен ме впечатлиха. Мислих, че не са чак толкова много. А като си представя само, че за повечето книги права трябва да се вземат, нали така? Да. За доктор Дулитъл правата трудно ли ги взех? Ами всъщност доктор Дулитъл няма права. Изтекли ли са? Да. Да повторим, 70 години след смъртта на автора, авторските права падат. Mm-hmm. И това, разбира се, не намалява отговорността към книгата, така че... Сега започнах да смятам, кога е починал Хюл Остин? 47 година. 47. Да. Изтекли са. Струваше ми се малко по-малко времето, но... Добре. Какво е излизало на българския пазар досега? От тази поредица, да. Ами, има... още 34-та година е излизала ето тази книга на български. Мисля, че се казва Сара Иванов, първия преводач. И издателството е, мисля, Христо Геданов, което започва да... Тоест, вероятно, започва с идеята да се издадат всичките 14 книги. Само, че явно е било трудно, така... По това време и печата на детски книги е бил много труден в България. Даже имаме някои така доста комични пренасения на илюстрации, книги, които изглеждат много, много хубаво в други държави, но в България, за съжаление, качеството на печата е било слабо и на българските илюстрации изглеждат доста по-различно. Но все пак
издаването е било сериозно, наистина са влагали са много усилия по това време. И все пак е много скоро след излизането точно, на оригинала. Много скоро, мисля, че може би 12-13 години след излизането, което е малък период през това време. И тогава са излизали може би първа, втора и трета, с така дълъг период от време между тях, но след това не са продължили. След това 94-та, струва ми се, отново се прави опит да се издадат, т.е. да се издава пак поредицата. Има нови преводи, съответно опитват, но аз не мога да си обясня защо, когато започнеш поредица, не караш подред. Т.е. ако почнеш от първата, продължаваш втора, трета и така нататък. И реално в момента имаме... А то не е било така, прескачали са или как, как се излизали? Да, в момента имаме до тук този е четвърти превод на първата. Имаме на втора и трета по два превода. Четвърта, струва ми се, един, пета, един, осма, един и дванайста, един. Mm-hmm. Което е, наистина, много странно, като цялостен процес на издаване. Аз поне тук е мястото, може би, да кажем, че те са общо 14. Да, общо 14, мисля, че оказахме още в началото. Да. И вие имате ли намерение да издадете? За сега, да. Всичките? И поне следваме поредността на издаване от самия автор. Започваме от първата, Стефан приключва с превода на втората и така нататък. До края на седмицата. Обещано. Добре. Да, доста е странно, когато работиш с приятели, защото приятелите имат склонността да те притискат много повече. Добре, какви са ви намеренията? Каква отсечка от време сте си набелязали, за да излезе цялата поредица? И поне до края на следващата година смятам първите четири да излязат. Ето, първата излезе. До края на следващата година ще има вече 4. Да, във времето се очаква да станат зависи всичките. Зависи от Люба Халева, която е ангажирана да рисува всичките. А, ето тук е момент сега да говорим за екипа. Да, за хората, Люба Халева е художник на иллюстрациите. Които са замесени в целия проект. Разказвайте тя, кой. Тя за първи път рисува за нас. Аз имам специално отношение към художниците. Някои от тях си откривам абсолютно сама. И има такива, които така... Ние междувременно ще показваме това, стават което... известни всъщност с работата си за нашето издателство и съответно след това започват да ги търсят от други издателства. Люба Халева не от тях и мина доста време, докато решим какво точно искаме да направим заедно. И аз да... когато и предложих доктор Дулитъл, си представях всъщност по този начин нещата. Разбира се, обсъждахме предварително, но аз предпочитам да давам пълна свобода на художниците, защото предварително знам те какво могат и знам, че мога да разчитам изцяло на тях и на техния вкус, на тяхната представа за нещата, съответно тяхната идея за концепция, защото когато имаш илюстрации, цялостната концепция е твърде важна. И има хора, художници, които трудно се справят с цялостната концепция на една книга. Къде е нужно да има илюстрации? Дали изобщо илюстрацията дава допълнителен нюанс към текста? Някои от тях си представят, че илюстрацията трябва да бъде точно повторение на текста, което не мисля, че е правилният подход към една книга. И в такъв случай текста не е ли напълно достатъчен, няма нужда картинката да ти показва какво реално си прочел. Но от колко дълги разговори имахте нужда с художничката, за да стигнете до... Не много дълги. Не дълги. Да, ние вече сме работили заедно, тя правила корици за нас. Но вие се познавате. Да, това е първата книга, която тя илюстрира. Иначе корици е правила... А корицата и тя е нейна? Да, всичко. Цялостното оформление на книгата. Съответно, към всяка глава има допълнителни малки рисунки, като, например, ето тези.
с които започва главата или завършва. Има едни малки картинки, които... Ето, ние ги показваме, да, тези ето, да, малки картинки. Ето и тази също. Mm-hmm. И освен това, искам да обърна внимание, не знам дали това ще се види, но ето тя поиска, да, това се нарича форзац, и при отгръщане на книгата виждаме тая картинка, но при финала, да, при финала всъщност картинката е съвсем различна. Да, ето такива неща обсъждаме с художничката. Тя ми казва: ами аз бих предпочела да са различни, и аз съм напълно съгласна с нея, защото децата биха предпочели по-голямо разнообразие, когато четат една книга или я четат заедно с родителите си и всъщност гледат основно картинките и слушат текста. А имаше ли някакви противоречия? Не. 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 Всичко е гладко. До този момент мисля, че с нито един художник не съм имал противоречия, което само показва, че достатъчно добре си избирам художниците. Добре. А тя на базата на превода ли направи рисунките или, да, на базата на оригинала? Не, не. На база на превода, който Стефан прати още в началото, преди аз да мина през текста като редактор. Хубави са и рисунките. Да. А за децата е важно да има рисунки, ми се струва на мен. Така, нали? Е, да. Важно е, те допълват текста. Част от нещата, които могат да се видят като рисунки, някой път децата ги имитират. Ужасно е забавно. Понякога си разказваме само неща върху картинката. Така, или че... се опитват да ги рисуват също. Или се опитват да ги рисуват. И къде на листа, къде на масата, да, къде на стената. И всъщност, може би рисуването при децата почва преди всичко от това да пририсуват чужда рисунка и чак след това да създават собствена. Това е ето едно друго нещо всъщност, което прави книгата с картинки. На тези страници и дъщеря ми Йоана, на тези страници става и тя, където има картинка, защото там за нея има нещо осмислено. Да, познава вече и букви и така нататък, но те още не са толкова интересни и предпочита страниците, на които има картинки. Дори да има текст на тях, повече запомня текста, избира си на коя страница също да отгърнем там, където има картинка, илюстрация. Така че, да, за ужасно важно. За децата е важно да има книжката картинки. Затова по различен начин изглеждат книжките за 2-годишни деца, колкото е неговото момиченце. И всъщност, като тази, в която има малко по-малко картинки, но тя все пак е за тя малко е за по-големи деца. В тази връзка да попитам художничката дали е имала разговори с детски психолог, който може да даде някакви насоки, да каже от тази до тази възраст е хубаво да има такива и такива рисунки. Тя не е начинаеща в рисуването на илюстрации. Едва ли има нужда точно от това. Не знам коя подред е тази книга, която илюстрира. Не знам дали и тя знае даже, защото наистина съм много. Но се е съобразявала с възрастта, за която е предназначена тази книга. Със сигурността наясно с тези неща. Да. Хубаво. Добре. Други замесени в тази история? Ами, пайде да кажем колко е важно един текст да бъде прочетен от добър коректор все пак. Казвайте ви, защото... за това питам, кои са замесени, да, целият екип. Ние споменахме, че аз съм редактор на тази книга, но... А преди това обяснях и за целият процес, през който минава създаването на една книга. И ми се иска все пак да обясним какъв е този процес, защото през него минава и една детска книга и една книга за възрастни. Все пак доброто отношение към текста е важно в абсолютно всяка книга, няма значение дали е за тинейджери, защото съм чувал от издатели да казват: тая книга, не, кой знае какво, няма нужда от толкова усилия за нея. Не, абсолютно всяка книга има нужда от всички възможни усилия, които можеш да положиш за нея. И защото най-малкото една книга възпитава отношение към езика,
Освен това, те учи да, на добър български език. Това е най-важното. Прекалено важно нещо. Да. Аз съм се учила да, на добър български език преди всичко от четенето. И знам, че ако аз мога да бъда редактор, това се дължи преди всичко на това, че съм чел прекалено много през целия си живот. И непрекъснато е минавал някакъв текст през очите ми и знам как той трябва да изглежда. Знам как трябва да звучи и съответно знам много думи на български, което реално доставя четенето на книги, не и общуването с други хора, тъй като пасивният ни речник е много-много пъти по-голям от активния и това важи за абсолютно всеки човек. Да. Да продължим. Когато решиш да издаваш една книга, независимо дали е авторска или е преводна, трябва да имаш екип, който съдържа евентуално преводач, редактор, коректор задължително, дизайнер. И тези хора четат, т.е. те, които се занимават с текста, четат един текст по много пъти, докато той стигне до момента, в който трябва да влезе в печатница. Да. И този процес изобщо не трябва да се прескача, защото когато съм работила в вестници, текстът се четеше веднъж от коректор, четеше се след това още веднъж от коректор и това е естествен процес за откриване на грешки в един текст. И ако коректорите са различни в тези две четения, е най-добрата успеваемост за откриването на грешки в него. За съжаление, в книгоиздаването това не е възможно, но това е компенсирано от времето, което минава между първо четене и следващо четене. Първото е четене в Word-овски файл, следващото четене вече е при странирана книга, когато можеш да следиш и преносите. Така че... Да. И когато една коректорска програма не може да свърши тази работа, невъзможно. На първо четене, нито на второ четене. Да. Така, как се разпространява книгата? Къде може да бъде намерена? Във всички възможни книжарници. Във всички книжарници. Дори да я няма, тя може да се поръча от съответния книжар. Да. А предстои ли някакво официално събитие? Не, надявам се да не се налага да събираме хора, за да им кажем колко хубава е тая книга, защото то е ясно. Аз се надявам да помогнем с това предаване, за да чуят повече хора колко хубава е тази книга и колко си струва да намери място във всяка една библиотека. Тиражът достатъчно ли? Знам, че напоследък в България тиражите са доста да, скромни. Да, скромни са, но ако има по-голям интерес към една книга, това може лесно да се поправи. Да. Добре. Имате готовност, това означава, че имате готовност да направите допълнителен тираж. Разбираш. И да задоволите търсенето. Имате ли финансова подкрепа по някаква програма? Специално за тая книга? Да. Не. Но случва се да кандидатстваме за финансирания. До този момент от държавата сме имали два пъти. Говориш като издателство Лист. Да, като издателство Лист. Имали сме от Столична община два пъти. Но като цяло основната част от финансиранията идва от чужбина. Тъй като... Българи от чужбина или? Не. Да, нека да повдигнем този въпрос. Има държави, които спонсорират издаването на техните автори в други държави. Примерно Аржентина изключително силно е силно в това отношение, независимо от кризата, от това какво се случва в държавата им, те държат страшно много на културата си и за това влагат много пари в това техните автори да се четат на много езици. Това, за съжаление, не се прави в България и трябва да го повтаряме непрекъснато, за да може в някакъв момент да се промени. Българската държава не дава достатъчно за превеждането на български книги на други езици. И това наистина трябва да се промени, защото най-малкото развитието на литературата е важно това нещо.
Да, така е, права си. Скъпи зрители, вие сте с предаването Пътят. Наши гости днес са Гергана Димитрова, главен редактор на издателство Лист, и писателят и преводач на тази книга Стефан Радев. Хайде сега да поговорим малко за тази история. Как се е случило написването? Кой е Хю Лофтинг? Разкажи малко повече, за да припомним на тези, които са я чели отдавна, и да провокираме тези, които не са я чели. Хю Лофтинг е един строителен инженер. Завършил е строителство инженерство, мисля, че в така известния в момента Масачузетски технически университет, MIT. Но се включва в Първата световна война и опитвайки се да пише, искайки да пише писма до дома си, като не е могъл да разказва какво точно се случва на фронта, не е било най-доброто нещо, което можеш да разкажеш на децата си, е започнал да измисля такива истории, които, честно казвам, нямат нищо общо с войната. Да. Нека да е ясно, че не следва да се очаква метафора на войната и така нататък. Но пък прави му впечатление тогава, че когато хората биват ранени, се полагат всички възможни усилия човешкият живот да се спаси. Но това за животните не се прави. Едно ранено животно става ненужно и дори предпочитат, виждали сме и в много от филмите, в литературата сме срещали, предпочитат да ги убият. Специално за конете, които участват в войната, всъщност това провокира неговото отношение към темата. И той се задава въпроса, а как бихме лекували тези животни? И как бихме го правили въобще, и как бихме го правили при положение, че ние не знаем какво ги боли, как ги боли. И оттам му хрумва идеята, защо пък... Представяте ли си, ако имаше един лекар, който знаеше езика на животните и можеше да говори с тях, което по-късно, вече и в поредицата, пък се оказва една много добра метафора за общуването между, в конкретния случай, между различни видове, но въобще за общуването с различния, за нуждата и за това колко е хубаво да знаеш езиците на животните, на съседите, на тези от други континенти и собствения си, между другото. Оттам трябва да започнем. Най-хубаво е да знаеш прекрасно собствения си език, за да може след това да надграждаш с чуждите. И за да не се налага да превеждаш от собствения си на собствения си език на някакви хора, с които общуваш. Да. Което ме навежда на мисълта мъничко да се върнем на предишната тема. Това, което съм виждал като подкрепа в България за това да бъдат публикувани български автори в чужбина, е по-скоро подкрепа за това да се случват в България преводи, отколкото в чужбина, отколкото българските центрове в чужбина да финансират. Това да се случва от носители на езика, които, да, със сигурност няма да бъдат българи, със сигурност няма да бъдат хора, които се познават и могат по един или друг начин да участват в процеса на разпределяне и консумиране на финансирането. Но пък това ще допринесе за качеството на превода и това произведението по най-добрия начин пък да стигне до тамошната публика. Защото това една българска книга да бъде преведена на друг език е не само акт на разпространение на българската култура, чисто патриотичен акт, да го наречем, но е също и акт на споделяне на нашето културно пространство с другите, с тези, за които книгата е преведена. Така че смятам, че това трябва да става по най-добрия и за тях начин, не само за нас. Да.
да се надяваме, че това ще се промени. Аз се връщам пак на доктор Долитъл, защото това е повода за нашата среща всъщност. Прочел си всичките 14 книги или не? В оригинал? Не, или не съм прочел всички 14 книги. Четене. Докъде си стигнал всъщност? Или се ограничаваш само в това, което превеждаш в момента? Първо, когато работя върху книгата, се ограничавам само върху самата нея. Разбира се, ако има отпратки към неща, които могат да се намерят в друга книга, задължително проверявам, понеже знам, че ми предстои да преведа и нея. Но не съм прочел всичките 14 книги. Те не са и писани наведнъж. Да, така е, да. Те не са и излизали. Мисля, че последната или последните две са излезли след смъртта на автора. Да, по оставени откъси, бележки и така нататък. Нещо повече. Те дори не следват хронологично, така както са излизали, не покриват хронологичната последователност на събитията или айде на в по-голяма рамка на приключенията, така както биха могли да се вържат едно след друго. Така че не са замислени по този начин, да, нямат, не го изисква. А кое е любимото ти приключение от тази? От тази? От тази, да, от първата книга, която вече е на нашия пазар. Любимото ми приключение е тогава, когато доктора, един човек, който идва от съвсем друг континент, отива в Африка, изминава страшно огромно за тогавашните стандарти разстояние с едни лодки, попада в корабокрушение и така нататък, за да отиде в един континент, който той не познава и да излекува едни маймуни, които никога не е виждал. Един ужасно хуманен, наистина хуманен акт, нали? Той е срещу животни, обаче е хуманен, човешки, срещу Това са маймуните, които е отишъл да излекува. Това са маймуните, които или поне част от тях. Да. Отива да излекува и в известна степен, това вече и в следващите книги все повече и повече започва да изпъква, успява да организира, впрегне и други животни, които да участват в това, включително такива, които обичайно не са най-добрите приятели на маймуните. Доста пацифистка книга. Mm-hmm. Това отношение, да. Гергана, твоята любима история от тази част? На мен много ми харесва историята с лястовиците, които дърпат кораба. Тъй като аз пък много обичам птици и съвсем любителски се занимавам с орнитология. Ето ги, лястовиците. Да, това са лястовиците, които дърпат кораба. Исках да допълня само това, че работата на Хю Лофтин като инженер го праща на различни места по света, така че това, че неговият герой пътува на различни места и среща се с различни култури, всъщност е провокиране от живота на самия Лофтин, тъй като той пътува на различни места и работи на различни странни места. Което може и да не му се беше случило, ако работеше като писател. Ето, да. Да, сигурно. По това време все пак пътуването е било доста по-екзотично като занимание, отколкото е днес. А отразява ли се на творчеството? Вие пък казахте, че не сте чели до край. И на мен ми е любопитно това, дали се отразява на творчеството в момента, в който той е ранен по време на войната, нали така? И се налага да си остане вкъщи и започва да пише по интензивно. Мисля, че отразява се в обема на книгите. В обема. Втората е по-голяма от първата, да кажем.
А, което ще се отрази и на твоята работа. Всъщност мисля, че не казахме това, че децата и съпругата на Хю Лофтинг го убеждават да продължи да пише историите и да ги публикува. Вероятно, без тяхната подкрепа той не би се решил на това. Както и аз без подкрепата на семейството си, за което искам да им благодаря, не бих могъл да се справя с превода, понеже това е едно, както казах и в началото, доста луксозно, времеемко занимание, така, в което човек трябва да има спокойствие. Така че съм лишил семейството си от много време с мен. Проявяват разбиране. За което благодаря. И ти ще се справиш с всичко, с което си се захванал. Надявам се, няма да спреш да пишеш поезия. Или си занемарил тази си дейност? Случва се, налага се понякога на човека да се гмурне в това занимание. Носи огромно удоволствие. Да. Части от историята на доктор Дулитъл изучават ли с някакви? Струва ми се, че съм виждала в някакви учебници. Възможно е, само че причината да издадем книгата не е тази. Със сигурност. Не, аз съм далеч от тази мисъл. Искам да кажа, че не съм проверявала, за да... Това, което аз поне съм намирал, са по-скоро докторски дисертации на литературоведи върху някои от реалиите, върху някои от... дори върху преводачески практики има едно изследване. Върху имената той дава много интересни, различни, хем нищо не значещи, хем все пак имащи части от думи, които значат нещо, имена. Така че има и върху това има тук там разработки, но кажи част от имената на героите, защото той все пак има собствен поглед върху тях и е хубаво, например, място от където идва доктор Дулитъл се казва от Гьол. На Локва. Цялото име от Гьол на Локва. От Гьол на Локва. Да. Това как го превери от Гьол на Локва? Сега, държа да е ясно, че това не са буквални преводи в никакъв случай. Много са приблизителни, така че на български да звучат по същия начин игриво, по който звучат и на английски. И на английски. Има, много обичам съпругата на краля на племето на джугилингите, която се казва Едодява. Понеже и на английски в името е наистина, има, че тя много бедява и е досадна. Други такива любопитни неща, че вървим към края на предаването? Да, Вулва Паланка. Виждам аз тук още на една от първите страници. И част от героите Гъци-гъци, Цап-цап, Полинезия Ясна и Бухала Тъй-тъй. Така казва Бухала Тъй-тъй. И много нацепения принц Буцо. Добре. Понеже наистина трябва да приключваме, ние поговорихме за това как във времето ще разположите нещата, но личните ви бъдещи творчески планове няма как да не задам този гениален въпрос, който се задава винаги на хора, които се занимават с литература по един или друг начин. Какво предстои за издателството? За нас предстои планирана книгата, който е така много важен изобщо в процеса на издаване, и обикновено преди планирана книгата издаваме много повече. Mm-hmm. И много по-интензивно, разбира се. И ние ще издадем книга на новата Нобелова лауреатка за първи път на български. Така имаше някакви спекулации, че... Как се добрахте до правата там? Ето за това говорим. Имаше някакви странни изказвания, за когато обявихме, че... Т.е. в деня, в който обявиха новата носителка на Нобел, ние казахме, че почти сме готови с книга.
И тогава имаше някакви странни така изказвания. Ето, трябва някой да стане Нобелов лауреат, за да вземат правата. Да. Без да си дадат сметка, че ние не можем в същия ден да вземем правата и да изкараме дори отказ от книгата. Което означава, че много по-рано сме го направили. И аз бях, когато взех правата миналата година, бях убедена, че тя ще вземе Нобел. Да. Добре, Стефане, при тебе бъдещи творчески планове, освен превода? Това ще е да кажа, аз имам още 12 и мъничко книги да превеждам от поредицата на доктор Долитъл. Разбира се, също имаме издателски планове, но понеже... Помислих, че 12 други имаш за превеждане и за това така реагира. Има и други, но за това все още е рано да се говори. За това не се говори. Добре, няма да издаваме много тайни. За нас има поръчка и за още други неща. Да, добре. Аз пожелам успех на всичко това, с което сте се захванали. Цялата поредица да види бял свят в най-скоро време, да бъде преведена и да стигне до читателите. И сега, понеже аз завършвам предаването винаги с притча, а пък сега говорихме за една много красива история, свързана с един доктор, който си говори с едни животни. Може ли да случайно да отгърнеш на една страница и да ни прочетеш нещичко? Добре. Ето на тази. Това е 13-та глава, червени платна и сини крила. Плавайки към къщи, лодката на доктора трябвало да мине край варварския бряг. Брегът се пада по крайбрежието на голямата пустиня. То е диво и самотно място, само пясъци и камънак. Тук живеели берберските пирати. Тези пирати, истински негодници, причаквали моряците да корабокрушират на техните брегове. И често, ако видят минаваща лодка, излизали и я подгонвали с бързите си кораби. Ако хванали такава лодка по море, я разграбвали. А след като се свалят хората, я потапили и се връщали към Варвария с песен на уста, горди от злодеянието си. После карали заловените хора да пишат на приятелите си и да им искат пари. А ако приятелите не изпратили пари, пиратите често изхвърлили хората в морето. Добре, още веднъж благодаря за този разговор. Още веднъж ви пожелавам успех. И, скъпи приятели, днес предаването Пътят ни гостуваха Гергана Димитрова, главен редактор на издателство Лиз, писателят, преводач Стефан Радев. Поговорихме си за един доктор, както ви казах, който много обичал животните, който знаел техния език. Надявам се и ние да знаем нашите езици по най-правилния начин, както преди малко стана дума. Ако искате обаче да научите повече за този доктор, издателство Лиз вече се е погрижило. Благодаря ви, че бяхме заедно днес с вас в последния един час. Останете с програмата на TV1. Заслужава си!